Здравейте! Съветвали са ви някога, че трябва да си накисвате предварително храните с цел премахването на вредните вещества в тях? Чудили сте се някога дали тази стратегия е ефективна и дали не си заслужава да я пробвате? Днес с вас ще обсъдим точно това. Има ли смисъл от накисването? Да си накисваме ядките, да си накисваме зеленчуците, какъв е смисъл от накисването въобще? Ефективно ли е то? Накисването на растителните храни често среща на практика за подобряване на хранителния им състав. Основната причина, поради която се препоръчва, е за да се намали съдържанието на така наречените антинутриенти. Антинутриентите са химически съставки, които редуцират абсорбцията на редица хранителни вещества в нашия храносмилателен тракт, а основната им функция в растенията е да ги предпазва от бактериални инфекции, изяжени от насекоми. Това е може би и причината, основна част от антинутриентите да се намират в обелката на храните. И тъй като много от тях са водорастворими, накисването води до тяхното разтваряне. Има няколко типа съставки, които класифицираме като антинутриенти, като основната част от тях са фитатите, танините, сапонините, лецитините, глюкозинолатите и оксалатите. Фитатите, например, се намират в пълнозърнестите храни, ядките, бобовите, семената, като те могат да намалят абсорбцията на редица минерали, между които желязо, цинк, магнезий, калций. Танините пък се намират в чая и кафето, а тяхното съдържание може да намали усвояването на желязото. Сапонините и лецитините се намират в бобовите растения и в пълнозърнестите продукти, а съдържанието им може да повлияе абсорбцията на калций, желязо, фосфор, цинк. Глюкозинолатите пък се намират в кръстоцветните зеленчуци, а съдържанието им може да доведе до редуциране на абсорбцията на йод. Последните, които ще разгледаме, са оксалатите. Те се намират в тъмнолистните зеленчуци и могат да попречат на усвояването на калция. Ефективно ли е накисването все пак? И доколко това накисване води до редуциране на тези антинутриенти? Тук ще ви покажа резултатите от няколко научни изследвания по темата, които проучват влиянието на накисването върху съдържанието на антинутриенти. Изследването 87-ма година проучва влиянието на накисването и зрелостта на соевите зърна върху активността на трипсиновите инхибитори и установява, че накисване за 24 часа на 22 градуса не повлиява тяхната активност. Изследване от 92-ма година пък показва, че 12-часово накисване почти не повлиява редуцирането на фитатите. Те намаляват само с 3%. Регистрирано е обаче намаление на сапотинините с 23%. Изследване от 94-ма година пък показва, че след 12-часово накисване на различни типове грах, съдържанието им на фитати намалява само с до 9%. Периодът, за който учените са накисвали ядките, обаче е бил много дълъг, до 30 часа. А накисването се случва в двойно дестилирана вода на 30 градуса температура в специален инкубатор с точно определено съотношение между водата и ядките 1 към 5. В друг експеримент от 2006 година учените откриват, че накисването само по себе си не е повлияло значително на повечето на антинутриентни фактори в някои бобови растения. Все пак най-много са били повлияни лецитините, танините и трипсиновите инхибитори, като максималното регистрирано редуциране на трипсиновите инхибитори е било до 30%, съдържанието на лецитини е намалено с до 50%, а на танините с до 25%. Един обзор на научната литература от 2016 пък стига до заключението, че накисването и готвенето на грахови и бобови растения са ефективни стратегии за премахването или за премахване или редуциране на антинутриенти като танини, фитати и активност на трипсинови инхибитори. Друг обзор от 2019 година и то на български учени стига до заключението, че накисването може да се разглежда като един от най-лесните физически процеси за отстраняване на разтворими антинутриентни фактори. Накисването в дестилирана вода, 1% сода бикарбонат и смесени солни разтвори редуцира общото количество феноли, ортодихидрооксифеноли, танини и фитати с 33, 41, 35 и 21%. Изводите, които може да си направим всичко казано до тук, е, че накисването наистина е по-скоро ефективно и води наистина до редуциране на антинутриентите. Другото важно обаче, което трябва да запомним обаче, е, че повечето изследвания са правени или с дестилирана вода, или с обикновена вода, но с допълнително добавена сол, оцет или пък сода бикарбонат. Допълнително на това, честа практика в изследванията е температурата на водата, в която се осъществява накисването, да се държи по-високо от 25 градуса, като при някои от тук цитираните изследвания тя е 30-32 градуса. Това е нещо, което повечето хора не правят, когато натакисват храните си.
те накисват храната си просто в обикновена вода, на стайна температура. При някои хора, чието диети са основно зърнени култури и бобови растения, наистина съществува потенциален проблем по отношение на недостига на желязо и цинк и на някои минерали. Вегетарианците, чието прием на фитати обикновено е, той е доста по-висок от този на всеядните, някои изследвания показват, че е до 6 пъти по-висок прием концентрацията на фитати в храната на вегетарианците. Те изглеждат, че са най-засегнати от този проблем, тъй като приемат същите количества цинк и желязо, но в същото време заради съдържанието на антинутриенти бионаличността на тези минерали може да е нарушена. Въпреки това обаче, повечето проучвания на правени върху вегетарианци показват, че не се наблюдават дефицити на цинк и желязо, като учените предполагат, че причината най-вероятно за това е, че човешкият организъм се адаптира и започва да реабсорбира повечето от тези минерали в червата. Всичко това означава, че ако сте нормално хранещ се човек, рискът от нутриентни дефицити е минимален и не трябва да се притеснявате за съдържанието на фитати и антинутриенти в храната си. Изглежда, че може да има някаква степен на физиологична адаптация на стомашно-черевния ни тракт, която увеличава абсорбцията на микроелементите и така всъщност по този начин ние преодоляваме негативното влияние на някои антинутриенти, като фитатите или фитиновата киселина. Един обзор на научната литература от 2009 година проучва значението на някои видове антинутриенти в храната ни, показва, че от 37 до 66% от фитатите, приети от богати на фитати диети, се разграждат при храносмилането ни в тънките черва и в стомаха. Отделно от това, голяма част от фитатите се унищожават още при производството на тези храни, както и при топлинната обработка преди консумиране, която правят хората. Допълнително от това, учените направили обзора, подчертават, че при добра и балансирана диета негативното влияние на фитатите е минимално и не съществуват солидни доказателства, които да показват, че при добре хранещи се хора, концентрацията на фитати в храната може сериозно да повлияе на нивата им на цинк, желязо и калций. Допълнително, всъщност това допълнително се подкрепи от някои изследвания, цитирани в същия този обзор, които предполагат, че абсорбцията на фитати в червата е ниска и не надвишава няколко процента, като цитираните проучвания предполагат, че тя е под 2%. Все пак, негативно влияние на фитатите върху усвояването на минерали може да има, но при хора, които не приемат достатъчно витамини и минерали от храната. В този случай обаче най-добрият начин, най-добрият вариант е не премахването на фитатите, а увеличаването на приема на качествена храна, богата на витамини и минерали. И понеже скоро страницата ни в Instagram Strong by Science България получихме този въпрос. Пречат ли антинутриентите на усвояването на протеините? Тук е мястото да засегнем и това. Наличието на повече антинутриенти наистина може да намали усвояването на протеините. Това обаче е проблем по-скоро на хората, живеещи в развиващите се държави, в чието диети основен източник на протеини са слабо рафинирани зърнени храни, както и някои бобови култури. Изследванията, правени за усвояването на протеините сред западното население, показват доста висок процент на усвояемост на протеините. Нека да ви покажа. Резултатите от изследванията за усвояването на протеините при различни диети в различни храни, всъщност как са правени те, се, ако се чудите как се правят, учените ги правят като изследват съдържанието на протеини в фекалната маса, т.е. в екскрементите на хората, като от нея се вади съдържанието на протеини в приятата храна. Ето и резултатите от тези изследвания. Тук може да, на слайда може да видите, че общата средната усвояемост на протеини в диетите на хората, живеещи в Северна Америка, варира от 88 до, тук може да го видите, варира от 88 до 94%. От тези резултати може да видите, че дори вегетарианските диети имат сходна на смесените диети усвоимост по отношение на протеините 88%. Значително по-ниска усвоимост на протеините е проблем само в няколко развиващи се страни, като Индия, например, където усвояването е 54 до 75%, Гватемала с 77% е това, което виждате, и Бразилия с 78%, като причината за това са диети, в които основните източници на протеин са богати на по-слабо рафинирани зърнени храни и много варива. Тези данни всъщност предполагат, че освен ако не живеете в някаква развиваща се държава, в която основните източници на протеин са слабо преработени зърнени и бобови растения, няма за какво да се притеснявате
в това отношение за освояването на протеини. Дори да си веган, дори да се храните основно единствено с растителна храна и да не приемате никаква животинска храна, освояването на протеин ще бъде сравнимо с това на хората при смесена диета. Разбира се, ако живеете в някои от развиващите се западни държави. Да преговорим. Най-важното, което казахме до тук. Всичко това означава, всичко това, което казахме, означава, че ако вие сте нормално хранещ се човек, рискът от нутриентни дефицити, включително и на ниско усвояване на протеини, е изключително минимален и не трябва да се притеснявате за съдържанието на фитати и антинутриенти в храната си. Някои изследвания предполагат, че може да съществува някаква степен на физиологична адаптация на стомашно-чревния тракт, която да увеличава абсорбцията на микроелементи, което всъщност да компенсира негативния ефект от присъствието на антинутриенти. Така или казано с други думи, накисването едва ли ще доведе до някакви ползи в тези случаи, в случаите, в които вие се храните пълноценно. Всъщност, негативно влияние на фитатите и на някои други антинутриенти върху усвояването на минерали може да има, но при хора, които не приемат достатъчно витамини и минерали в храната си, т.е. не се хранят пълноценно. В този случай най-добрият вариант е обаче не премахването на фитатите, а увеличаването на приема на качествена храна, богата на витамини и минерали. Негативното влияние на антинутриентите може да се наблюдава и по отношение на усвояването на протеини, но това е характерно по-скоро за развиващите се държави, в които хората се хранят основно с слабо рафинирани, зърнени и бобови култури. Надявам се да съм хвърлил повече светлина по темата с накисването на храните и вече, ако сте от тези хора, които се чувстват виновни, че не го правят, въпреки препоръките на редица здравни сайтове, вече да не се чувствате виновни, че не го правите. Хранете се пълноценно, спортувайте, поддържайте едно здравословно тегло и най-важното, не ставайте роби на различни модерни и здравословни течения, които са съмнително значение за нас и нашето здраве. Ако не сте харесали страница ни във Facebook, направете го незабавно, защото ще имате достъп до още качествена и проверена информация в света на фитнеса и храненето. Последвате ни и в Instagram, на Strong by Science България, както и в нашия YouTube канал. И до нови срещи!